О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Почи, там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило, и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарваната грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят благогорещо, жените плачат, пищат децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят страни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда, навяват на теб скръб на сърцето.